Знаете ли, че правилната подготовка на кожата може да удвои ефекта от всяка апаратна процедура? Истината е, че кожата е защитна бариера. Ако е третирана с агресивни почистващи средства, като спирт или сулфати, тя губи своята хидролипидна защита и баланс. Това означава по-слаба абсорбация и по-бурна реакция по време на терапия. Ако обаче подготвим кожата правилно, с нежно почистване и подходящи продукти, процедури като хайфо, радиочестота или мезотерапия дават още по-добри резултати. Затова винаги започвайте от подготовката. Правилните продукти плюс апаратура дават дълготрайни и сигурни резултати. Нашите експерти знаят какво и как е най-добре за здравето на вашата кожа. Комбинирайте правилните почистващи продукти с хидратиращи продукти, базирани на нова платформа за хидратация. Hydra Memo концепция, крем воден магнит и хиларонов серум. В бюти сектор знаем как да го направим.